Добро утро! Намираме се в района на сметището край Ихтиман, чийто дим така осложни видимостта, че се образува верижна катастрофа тук рано сутринта. Удариха се три камиона, един тир и три леки коли. При катастрофата има петима пострадали, трима от които са настанени в болница без опасност за живота. Двама са настанени в болница Света Ана, един в Военно-медицинска академия. Рано сутринта тук пристигнаха 7 екипа на спешна помощ. Има екипи на пътна полиция, които и в момента регулират движението, което е отклонено и в двете посоки към Ихтиман. До Пловдив се стига по подбалканския път, а от Пазарджик към София се минава през Септември. В момента виждате, има задръствания, но все пак движението е нормално, няма тапи, колите не са спрени. Тук на място дойдоха и директора на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Николай Николов, и директора на областната дирекция на МВР Николай Спасов. Главен комисар Николай Николов съобщи, че сметището гори, то се е самозапалило от гниене, пожарът продължава да се гаси. Тук наистина трудно се диша, дори аз забелязвам въздуха прахови частици. Съветът към шофьорите е да спазват ограниченията, да карат внимателно и се очаква движението да се нормализира постепенно. Това е от тук, колеги.